Днес, 6 март, отново се намираме на полето в село Дивитак при нашите приятели от фирма Агриамор, където на есен приложихме Батъл Делта след сеитба преди поникване. Виждаме, че полето е все още чисто от плевели. Проблемът тук беше смесено заплевяване, райграс, овсига, васатка. От широколистните имахме почти всички видове ефемери, като видове великденче, теменуга, мъртва коприва и други, както и здравец и технологична рапица. Въпреки лошите условия, суша на есен, суша и сега, за момента няма нужда от корекция с хербициди. Прави ни впечатление, че посевът е в отлично състояние, без никакви следи от стрес. При третирането с Батъл Делта оставихме една малка контрола, в която е видимо какви щяха да са резултатите, ако нямахме почвено приложен хербицид. Предстои ни пръскане с новите ни продукти. Новола Амин, съдържащ аминокиселини, а по-късно, заради наличието на кафява ръжда, и нашия най-нов фунгицид Магнео с две активни вещества. Магнео е изцяло системен продукт, който успешно се справя с болести като кафява ръжда, септория, фузариум и други. Здравейте, казвам се Георги Жилев и съм собственик на фирма Агриамор. На есен направихме пръскане с хербицидът Батъл Делта. Днес на 6 март полето е изключително чисто и не се налага да третираме с вегетационен хербицид. В полето оставихме контрола и там виждаме, че имаме заплевяване с власатка, с овсига, с райграс и почти всички ефемери. Това са трудни за контрол плевели, които, ако не бъдат напръскани в правилната фаза, ще компрометират посева. С Батъл Делта виждаме едно чисто поле, където няма нужда да третираме с вегетационни хербициди. От тук нататък ще продължим по технологията на FMC Agro, като използваме Новола Амин и фунгицидът Магнео.